Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Целокупна България. Днес ще разгледаме външно-политическата ориентация на България и по-специално встъпването в длъжност на новия български посланник в Украйна. Какво казва той? Че България застава зад Украйна до последно, докато тя не си върне загубените, окупираните територии. Това директно означава, че България ще трябва да воюва за свободата на Украйна. А това означава, че най-вероятно и наши войници ще отидат там. Това не е интерпретация. По какъв начин друг може да се освободи една държава от окупацията на друга държава, освен ако там не влязат войски? Друг начин няма. Това е положението. Аз не вярвам, че някой нормален българин ще се запише в войската като доброволец да ходи да воюва за една загубена кауза на НАТО, САЩ и Европейския съюз. Това просто не го виждам как ще стане. Освен ако този не е добре с акъла си, нали, така разбирате какво искам да кажа. Така че, драги управляващи, време е в България да има референдуми по всички важни въпроси. А един такъв въпрос е много важен. Що не попитате народа на България, на родината ни, дали искат да ходи да воюва за свободата на Украйна или да дава пари за тази свобода? Направете един референдум. Крайно време е да има референдуми и вие да изпълнявате решенията на тия референдуми, а не да изпълнявате решенията на разни посолства. Още един оттенък от българската политическа класа в кавички, по-точно на ППДБ-ците и един дребен генерал, който каза, че прелитането на руския самолет, който ще гаси пожара в Сърбия, било някаква тайна мисия. Разбираш ли? Имало нещо скрито. Той, Милия, не знае какво е и затова се тревожи от прелитането на този самолет. Сигурно не е успял да натникне вътре в самолета какво има, за да ни каже точно. Така, приключваме с българските работи. Да погледнем на международно ниво какво се случва. Тръмпа заяви, че Ормузския проток ще бъде територия на САЩ. А дали веднага или утре, това така и не се доуточни. А пък иранците от своя страна казаха, че Калифорния е тяхна територия. Явно тези две държави почват вече да се задяват една с друга. Но Тръмпа заплаши и Оман, ако не го слуша, ще го бомбардира и него. Явно там вече нещата не върват добре. Ще бомбардира собствените си привърженици, един вид казано. И така, драги приятели, за днес толкова. Пожелавам ви приятен ден и помнете, България е единствената ни родина. Обичайте я.